ще му удря, бе? Това ли ще му удря, бе? Защо го биете, бе? Защо го биете? Бие, бе? Защо го биете? Има синини, бе. Защо го биете? Дигни панталоните, казах. Защо го биете, бе? Защо, бе? Ставай, няма, дигни панталоните. Чакай. Как ще му удриш, бе? С който удари, бе? Ти го удари, защо лъжеш, бе? Погледни го, бе, погледни му окото, бе. Защо лъжете, бе? Защо лъжеш, бе? Защо лъжеш, бе? Погледни му окото, бе. Къде го водите? Искам да знам къде. Скажи, той патрул. Какви сте, бе? Мутри ли сте? Какви сте, бе? Не се, че сте заключили тук ми бияте хората, бе. Как не ви е срам, бе? Полиция! Що пише на английски полиция, бе? Къде ти е българския надпис? Вътре. Викне. Кой да викна? Звъни на... На кой? Не го дърпай, бе. Чакай, Леко, приятелю. Леко, Да. че се видел. На кой да звъна ми кажи, защото това не е български полицай, бие български граждани. С надпис на английски език. Не бе, сниме, бе. И бият хората, и взимат пари за вход и после бият хората. Дай си окото да ти видя, дай окото да ти видя. Ловарица точно на Хаджи Димитър иска с филе. Ох, мами, златни. Ще ви майката. Какво направи да го удряте и да го арестувате, искам да знам. Не бе, ти питай тия, дай той карта и тия къде се пи. И тия вътре бабанки, какви са ви, приятели ли са ви, какво? Приятели, да. Искам да знам. На кой да се обада ми кажи? Прокуратура. На кой да се обада ми кажи? Да, адвокат.